Така, първо почваме с бабата и дядото, така казвам Мечо и неговата съпруга, след това Бойчо със своята съпруга и след това прабабата на внуците от Върбица. Да, биде сма. И след това по-близките малко ще чакат да пуснем помшиите и да има време после да играем. Бабата и дядото, Мечо и Нергис, след това и Бойчо да се приготви. И баба Есма Павлета и след това с приятели, общи, по-близките малко настрани. Така, добър вечер, както всяка вечер. От бабата Нергис. Един ланец за малкия принц, още един за другия, за Мечо и за... за Аяс от бабата. По един златен пръстен от бабата. За Аяс и за Мечо. И 3000 евро от семейството на Мечо. Жив и здрав да бъде Мечо. Мечо, оркестър има. Няма да има музика. Един ги чек за две земята. Семейство на Мечо казахме 3000 евро, подаръци за малките принцове, златен ланец и по един златен пръстен от бабата. Живи здрави да са. Така, Бойчо Генчев Иванов. От другата баба и дядо, от Бойчо и неговото семейство. От баба Кеймет, един синджир за Мечо и още един синджир за Аяс. Да са живи и здрави, се здрави да си ни носят. Да, сорък ме, Марина, ме. Сорък. Така. Мечо. Стоп!
Песен на Евродобри да продължаваме един диджек. Айде, Санди! Очи ли га? Евро в парична стойност и от бабата по един златен синджир за малките принцове, нека бъдат живи и здрави. От Гошко, от Бахляко, от шоу Гошкос, пишала Юз Евро. И Шавия на Иван, дъщерята голямата, изпрати 250 евро. Живе и здраво да бъде. Един диджек за тях. Оркестърът беше евро. Ашкас. Парджия беше евро. Дик. Камера беше евро. Ляпа идеи.
Баба Езма, почваме с Биди Земро. 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, и 50, още 50, 500 евро от Баба Есма. Така продължаваме от Шанстър Северостар. Така продължаваме 600, 700, 800, 900, 1000 евро, 1100, 1200, 1300, 1400, още 100, 1500 евро от семейството. Да, начале. Това да гюес, осеверъско гюес. Върден дан. Озенкански шестър гюес, юс. Юкюс. 300 евро. Сау съм да амат. Един общ кучет за фамилията. При мене, по принцип, казвам да почваме с купшиите, след това и да няма много натиск. Който има желание, аз съм тука, който бърза. А, не се натискайте. Я пайлей. Така, мега сме тия стар. 300 евро. Сау сон. Яшар Кезгин, 100 евро. Айсала Ферел евро. Каратлар на Ержанастар, 100 евро. Сунай Монтера, велики представ, 200 евро. Антуэлла, шкозы. Барджели, Леон Евро. Преслатал, чолдик, а, шкозы. На мочи Монтера. Асан Джамбаза, Беломорци, 100 евро. Сендошка, Демага. Юзен Ли. Али Тирачията, 150 евро. Али, афиден же, Макарич. Орхандан 100 евро, преставта. Ей, забравям. Тунчай звездица 100 евро. Сезгин, Шопа, Ялбурда. Не можа да присъства. Извинявам за 1100 пъти, виж. Дарава своя. Асан Илиново, 100 евро. Чико, Окадар, 100 евро.
Benji, 100 euro. Ogaç dostlar, hoş geldin. Nasılsın? Semestu... Ha, otomşuyu tırıcıdan stoyu 1000 euro. Ogaç dostlar, od semestu na gađo zvezdica, ministra na finansite, embargolu, sarmadı bu kalmızı, 100, 200, 300 euro o semestu na gađo. Nuristan 100 euro. Ojuriski Cezar, Ramadancho, 100 euro. Nagas Medinski Cezar. Denizestar 300 euro. Aaa, Sürüyün Bakiç Vardun, 50 euro. Salim Belomorci, 100 euro. Meçoski Cezar Aksel Ostar 100 euro. O Meçoski'nin da 100 euro. Sağ olsun Meçam. 10 точки за най-добрия викач за всички времена. Беко Маркет дарява 200 евро. Живи знам да бъде Беко. От семейство на Джават 100 евро. Ремзи Беломорци 100 евро. Рейхан Вардун 150 евро. İsmet Veliki Preslav 100 euro. Mehmet Ostaro Güvezdar 100 euro. O Çatko Ostar. Ben mi geldim doğrusu? Çatko 100 euro. Yatko, Çatko. Maxi Kolega 150 euro. O Kurnazestar. O Şekerezgi Çağızlar, o Kurnazi Çağızlar 100 euro. Aslan. O Çingolçin Çağızlar, o Çingolçin Çağızlar, Çerniye Çingenin 100 euro. Mehmet Ostar 100 euro. Beko Martek. Antonio Beko Market. Metin Dilek Beko Market. Gel burada. Mehmet Osmanke Kayat Mordinoz beraber 100 euro. Metin Dilek ama doya dilin arabada. Bu logo borzuş. Uçum ya. Mehmet Çoslar, Nemcan'a prısızlığa dayanma 100 euro. Jimmy Draft. Aksel Ostar, Ocik Boske, Barış Aslan. Sinan Usi bu. Hep bayağı da olur. Sinan Ostar 100 euro. Merhaba, Sinan Usi, tüme tanısınız. Stüdyo, Bepço, Dizburg, Varvitsa 100 euro. Mehmet Çingoğlu, Bulgarya, 200 leva, Bulgarski, Rabuti. Mehmet Star, Tunçeri Star, Verbitsa, 200 euro. Opare Star, Asanto Star, 150 euro. Kurka Star, 100 euro. Hındırı, 100 euro. Akcanoz. Hava Kıdır lan. 100 euro. Ağlama Samet'im. 100 euro. Aşk olsun. Otmanço Semeysu Tulsoy 50 euro. Kerkala Kramutin. Jack. 200 euro Semeysu'na Jack. Jifizal. Şatastar 100 euro. Meço 100 euro. Oferda bu Meço'su.
Орхан, най-добрият хлебар, 100 евро. Evet, Meço'dan 250 euro Meço'dan. Beko Market, Beyhan, Beko Market, gel burada bana. Не можа да присъства на твоето тържество, дарява 100 евро Мечо. Сунезър 200 евро. А, не можа да 100 евро. Аз не мога да запомня, ем на върбица, хората ем на върбица. Serdikhan'a 100 euro. Firma Kalo 100 euro. Desavantı mı? Desavantı mı? Sinan Darala 100 euro. Desavantı mı? Şarko. Osmanlı na şarko 200 euro. Osmanlı na moje komşije Şişo 150 euro. Odzete na Şişo 5 topçe za ligača. Mustafa'dan 150 euro sağ olsun. Şunun davalı. 100 lev hayatçıdan. 100 euro hayatım. Oşoşkastar vurdumdan 50 euro. Ve Palestan Selimostar 150 euro. Tunçer'den ailesinden 250 euro. Sağ olsun Tunçer. Hey Danko. Barney. Marşu Barney 100 euro. Çetri 100 euro. Danko Konarya 100 euro. Doğru geçer Danko. Beyhan Antonov'dan Beko Market. Beko Market, Beyhan gel burada. Akış oldu da oradan sıcağız. Harika, sonra açılırsın. 100 euro za Beyhan Beko Market. Çok hoş geldin bana. Neresin sen? Çonkudan 50 euro. Doğru, bu hoş mu? Belamor Hüseyin 100 euro. Ramazan Aygül 100 euro. Halestar Çuşkastar 100 euro. Mahatiye Tafa 100 euro. Polisay 100 euro. Çope Güner 100 euro. Günay Tundar Vardun 100 Vesta Vesta Ot Günay Bandersko kafe, şıkkıdan Bekleman geldi. Vardum kafe. Velikanik de trans, Sabri'si. Sabri trans 1000 euro. Osali Starçken'den 100 euro. Bayramço 100 euro. Yerivan Adenali Star. Konuşun da durun da sonra da derava 50 euro. O semes nasko 200 euro. Sağ olasın. Meço tiracı yedi. Avtobus mu geldi? Bunu zan. 100 euro. Nasıl mı? Tramvay. Ercan. Ercan Ostar 100 euro. Sakay kadın gelsin.
Господин Севинчо. Севинчо старо партнерски цивилен честер 100 евро. Савинчо, Преславтан 100 евро. Няма проблем, ако искаш, от София ще кажа. От Преслав Савин 100 евро. Фараона Алвин 100 евро. Моята първа любов, Севда 100 евро. Ашкас. Gagas. Generoslar 200 euro. Hadi da şükür. Kes. Gagas Generoslar Duisburg Varmitsa 200 euro. O Serdar'ı star, o Barış'ı star 200 euro. Sağ olsun. Senko, Senko star 200 euro. Azanoslar vurduğunda 100 euro. Kalkıdı. Günay. Bunlar Günay. Günay bunlar. Kafe vardı. Lounge kafe. Lounge kafe. Ay, ne bu güzel adam, bu kadar kanka olan. Lüç kafe, Oydosko, Şubresko, Hasan, 100 euro. Ve Palestar, Osalistar, Masaro, 100 euro. Otafaz, Opar Otafaz, Sergey Salişev, 100 euro. Taksistler 100 euro. Od Macara. Astrakat uzanmış. Za najgodine vodiš 20 točki da rama. Živ i zdrav Macar. Beko Market ako viče da zapeva tuga. I to je mnogo krasiv, simpatičin. Gledi, gledi, izlimni se već. Понеже не можа да присъствам на твоето държество, дарява 150 евро от Маджара. Черовен мъж, симпатичен, Ерикат. Йош Драйнай. И още 150 евро от семейство на Маджара за семейство на Ришко. Живи здрав. Метин, Вардун, 100 евро. Келебек Транс, Пламен, 150 евро. Солева. Фанта Вардун, Солева. Стефи Транс, 50 евро. И 100 евро от семейство на Кендо. Живи здрави. Сани Беломонци, 100 евро. Медсен Чоста, 100 евро. Поне вече забравяй май да постигнеш. Мехали стар Амен Чостар, 100 евро. От Агър Фалестар, Мефалестар, Мержаностар, Варвицата, 100 евро. Денизе стар, 100 евро. Семейство Петровци. Петри. Хан Зепа, откуда? Беломорци. Не можа да присъства. Семейство на Петър да дарява 100 евро. Мечо, ген бурда бе, Мечо. Аз ще ви взема на вас тази вечер. Какво правите ми? Стени будак. О, армалите. Аз. Кранатилимир, по-голем чарак. 100 евро, мечо е гляди. Сам сум. Непали стар, суне стар, каражаски честер, 200 евро.
Паме Чостар, Бинго Стар, Бинго Вардун, 100 евро. Аз Костар, фирма Фико, 200 евро. Хабиска за Бил. Юрий Гагарин, 10 точки за Викача и 200 за семейството на Алишко от Юрито. Това са нова кера, който му жава дава кучето. Който мрази не мина. Мада мата дешки не знам. Беломорци, Михако стани за Елевро. Meço gel burada. Delametten 150 euro sağ olsunlar olsun. Bir de kahve parası vereyim bari şey sağ olsunlar. Hey. Salih Fırıncı geldi. Salih Fırıncı. Meço. Stop. Salih Fırıncı Tesla. 300 евро за семейството на Алишко от Сарито, моята набор. И 200 евро за Мечо. Кажа бе. Германия Денис, 50 евро от Буенос Гювес. Десет евро от семейството на Боян. От семейството на Данко 100 евро. Асан Кос, Асанос. Шабаностар 100 евро. Фикретен Rüyesler 150 euro. Yanlış mı? Az uzam için stüdyo mu? Toy Mikaz'a Fikret. Stüdyo Efe, fazla uzam mı? Kolega, 150 euro. Sağ ol. Canın sağ olsun. Kvaysa za, Vika Şeyh Kvaysa za orkestra. Otmaş Şeyh kolega, Efe. Az uzam mı? Toy Mikaz'a Fikret. Mehmet Halo'da 150 euro. Сега, продължете. А, продължете на Елвис от Търговищния край или от Търговище. Тургай. Тургай Медиха. 150 евро, бъди жива и здрава. От другата въртовчетка се ниха Исмаил, още 150 евро. Нека бъдат живи и здрави! Кесенец Грек Берекет Олсен, Сау. Бехан Кралево, 200 евро от семейство на Бехан, от Кралево. От Викраша и неговото семейство, от Живан, 100 евро. От Викача, виж, Ашка. Баже, вербеже, бо, е, божовска. Аз Костар, Орхановски бъде частер, 200 евро. Неделчо Преслав, дарява 100 евро. Хакан Преслав, 100 евро. Денчо, Омер Дуноско Чо, Денчо, 100 евро. И след, Езо. А, Шопес. Шопек я взима. И сметчо.
понеже не можа да присъства на твоето тържество, дарава 100 евро. Северчо, Даначе, Север. Ей, Север, Даначе, ги е от Бурдова. От Асково не можа да присъства, дарява 100 евро. Север. Даначе, Сао, Суворос. Къде ти ли? Alt, ben zaten bileyim onu lirektan ama alırım yine. Altınay lirektan 150 euro sağ olsun var olsun Altınay Ço. Şakir'den Prestaf'tan 100 euro. Şimbo, Semeysko 150 euro. Ne kadar da şefi zraf? Aşk olsun. Ay, tutmayın gittim aleyhi. 5 ev devlet o parajı не мога да го кажа, как да петля ми дам че. Най-добрия майстор казвам, е измамник. Генерът е добит. Деко Маркет Елгурда. Преславта, най-добрия майстор за всички времена. Който чупи кулите са. Дарава 100 евро на Деко Маркет. Hüseyin Radya Kumşi darabat 200 euro. Hüseyin Zavdi. Mefares Zavdi'nin yazlar 200 euro. Meço Mekriban Dizbur Mırbica 200 euro. Şatallar. İmanin Amadi. Fıy fıy. Всичко си има, сам си постигнал. Аз го си. 200 евро от семейство на Фейчето. Марковите дрехи. Велико, аз не искам. Съм дявол, ма. Сао, къде се не бе? От Велико, моя брат, 100 евро от семейство на брат ми Велико. Живи и здрав да бъде. Велко. Това е тениска. Може? Не съм, не знам. Е, айде бе, кафе да си вземаме. За кафе пари дали? Велко. Така, гости от Велики Преслав. Най-умните. Една комбляча, ако ти. Така, снимка за спомен, няма нужда да направим тук да говоря, от семейство на Илиас и другия брат Бъди. Така, почваме с Илиас. Дай си точки за мене, път ми има момчета от Дисбургите. 20 за оркестъра, Садрага. Мера са направо. 20. Мечо! Мечо! Ако обича Мечо, Мечо, от семейство на Иняс, извинявам се много, не можа да присъствам на твоето тържество, дарява 200 евро, жив и здрав. Върбица нам, Северус, Донаджис. От Илиас не можа да присъства, дарава 100 евро. С
на Севечо. Altınay. Altınay Lili. €100. Царска дело. И от семейство на бъдето €100. И така и аз. 100, 200, 300, 300 евро. Или аз и семейство. Колеги, може да направите един кичек. Подарък към Лъчо Жакова. Продължаваме 300 евро. Ялбор да ялбаге. Ходите, че са мочи. Шокито от Велики Преслав на Илияс Бърдовчеда. 100, 200, 200 евро от Шокито и неговото семейство. Сабри, Яша, Сабруста. Продължаваме за семейството на Илия специално. Шоу! Шоу! Айде, Сабри! Да! Да! 10 удара за оркестъра, за да ви кача 10. Семейство на бъдето. 10 евро за батко си, че много добре викам, 10 точки. Да е жив и здрав. За най-добрата камера още 10 пристигат. И за оркестър фаворит. 10 точки. Да, да не знам. Така, семейство на бъди. 100, 200, 300 евро от семейството на бъдито. И един колеги, един кичек за него. Или аз, понеже той е по-голям от тебе, дава още 50. Не е 300. Той дава 350. На хой се вика? Оттар Баро. Оттар Баро. Ай. По 350 от двамата или аз и бъдето един гиче, колеги. Още 50, става 400 от семейство на бъдето. Или аз тук си класирам. Тук това да нека. О, тага си. 400 евро от семейство на бъдето, 350 евро от моя брат, от Илия за семейството да бъдат живи и здрави. Така,
Заповядай. От Сашо и семейство 150 евро. Живи здрав, Сашо. Това е за най-добрия ви кач и водеш за всички времена. Ради кола, Пепчо. Зе или аз, ако може един преславски колеги. Точно. Точно така! Как го правиш? Как го правиш? Ца! Ца! Продължаваме специално ти и аз. За първи път пристигат 50 точки. Айде! Айде, бъди! Шоу! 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 Моля, верче! Ще дава 50. И така от бъдето Илияс, това е лицето на Вардун, кмета на село Вардун. И голям приятел на бъдето Илияс, който е момчета, този човек остави кметството и избяга в Холандия. Ако беше кмет. Айде! Пак отначало от Илияс и бъдито. Личен приятел, семейни приятели, нека бъдат живи и здрави. Най-добрият приятел за Мечо и неговото семейство, Илияс и бъдито. Винаги са за тебе, да знаеш. Яша, Мечо! Благодаря ви, живи здрави! Ашкос! Отделто мен са Алмаз Минал Шамбас. Здрави, здрави и от здрави да не са отървете, да сте живи здрави. Моя брат Пепчо и семейство. Айде, карига, Пепчо! 10 точки за водещия на сватбата. 20 точки за оркестър фаворит. Още 10 за викачът, понеже има. Не може така. И 30 евро от семейство на Пепчо и Айшинка и Никичек. Айда! Казахме 200 евро. Живи и здрав! От семейство на парното 250 евро. 20 точки за оркестъра и 250 евро за... Чакайте, той е Софо. Сезгинен, от Сезгиностар, от Кайнчостар, Върбица, 200 евро. Един общ ключек. Let's go! Thank you.
върбица 200 евро, семейство на Барбито 250 евро. Аз съм Костар. Юз евро от семейство на Асанко. От Севдин Кърки. Севдин Наза. Така, молям за малко внимание. Едно важно съобщение на 15 април 2023. Другата седмица. Севдин Наза. Се тренява, ако някой е забравен, да бъде така отчист и да забравя на сватбата. Софено, добре дошли на слабено тържество. Той казва. Добре дошли на слабено тържество. 10 удара за най-добрия водещ. 150 евро от Севдин Наза, понеже той е малко почерпен, така казвам от начало. Ако някой е пропуснал, моля да бъде извинен, да бъде така, да се чувства поканен и да забравя на сватбата на Севдин Наза. На 15, на 20 сосиеви. 15. Ерджан. Ерджан Белгия 200 евро. Аз Коско срасло. Един дичек за Белгия. Така, от семейството на Анджело... Чакай. Хаджи Транс. Хаджи Транс дарява 100 евро. Още 120 евро от Хаджи Транс. Ай, от това майдето. Още 250 евро от Хаджи Транс. И семейство Айшинка. 150 евро от Анджело и неговото семейство. Един поздрав за Хаджи Трански, за Анджело и неговото семейство. Един кечек. И кине кечек. Шо, барбани! И бомбой, мяло, и бомбой! И бомбой! Деветите, колеги! Хаджи Транс 250 евро от семейство на Анджело, 150 евро, нека бъдат живи и здрави и все така да дарем Анджело. Цял живот. За колегите 20 точки, за водещия 10 точки, за най-добрата камера 100, 200, 300, 400, 500 евро от Бърдовчета Сабрито, 500 евро! Сао Сумаро Сум Сабри, ой на вас гледни чужата! Хайде ги найки! Thank you.
Така, семейство на Сърбите казахме 500 евро за Осуп. Адайдан, Менгишоудан, Адайчодан. 100. 200. 300. 400. 500 евро, Адайчодан, Менгишоудан, за Осуп, за Осуп. Çakın çizgi reçtu. Sağ ol kız. Oyun havası gelsin. Nakatın mı? Nakatın. Nakatın. Oyun havası gelsin. Kaysız orkestere desinsiz bu neşteyi. Потихичко, потихичко. От твоичето специално. Айдайчо и... От Върбица Далче 100 евро! Живи здраве от Далчето! Така! От Баджанака Рамадан за Джавет, диджей Джавет, 5 точки. За най-добрата камера 5 точки и за оркестъра 10 точки. Живи здрав! От Берлин и до Кинсбург и Думи, после в Роден нам пристигаме. Аро и на вас сега си. 200 евро от Дъртия. Рамадан и неговото семейство 200 евро. Пакес, пакес. Семейство 200 евро. За най-добре водиш 10 точки. За камерата 10 точки. За оркестра 10 точки. Акмалчо, семейство 500 евро от по-големия син на Батко Рамадан. Акмалчо 500 евро. Ой, на вас сега син. Малчо семейство 500 евро от Сикнеста Райханостър.
За водещия 10 Тубара, за оркестъра 10 Крушума, за колегата камерата 10 точки, 100, 200, 300, 400, още 100. 500 номери от малкия син на Батко Рамадан, Айханчо. Айде, айде. Специално от Батко Рамадан за Алишко, за цялата фамилия да бъдат живи и здрави, за Алишко, за Айханчо, за Мечо специално. Са цикнори ме от смъргането, туда дъня ме. Çay ve vodka Andelelelelele akana Me kamera Tutu çay ve vodka Почваме с позорови до тук нататък и оркестъра да стане малко стари бога. О, има проблем, ако сме прави. Така, от семейство на Айханчо. Кумпирчите ме хазват вам с нам. О, кумпирчите.
Айханостен семейство. Шайка. Рама такава. За водеща 10 точки за оркестъра, 10 точки за най-добрата камера, 10 точки и така за касата почваме с 200, 400, 600, колеги, един хубав бичек за Еханчо, семейство Шайковци. Бастан 100 евро само суд. Живи здрави, така. Една снимка за спомен. Абла, Гелбута. Шкат да обмагаш. Аз съм най-но. Перфектно говорещи турски цигани. Така семейството на Мегас Меметос Миджа Фатма. 300 евро от семейство на Батко Мемет и Кака Фатме. Нека бъдат живи здрави. А, за най-добрия водещ 10 точки. Понеже съм от Дизбург. За камерата 5 точки. За оркестъра 10 точки. И така Фатме. Don Sun. Master man. Hadi kardeşim, master. Şek zaten. Шопестър семейство. Добре, бе, казвам от шопа 100 евро. И после това продължавам. Ви сте семейство. 100 евро. Сега ги почваме. 200 евро стават. 300 евро. Един гичек, колеги.
Özellikle benim bilhazime gelsin. Evro futbol zaferi bu kadar. Vajzi Toçki. Bu sana ayrıdır ama. Bunu Ramka yapacağını yapıyor. Ramka burnundan ses geçen elinde bu. Haa gitar mı senin damat mı? Eyvah toz gitar açıydı. Yesi Toçki ise gitar açıydı. Evro futbol çıkı. Evro futbol. Kumar kumar kumar. Семейството, жив и здрав да бъде Сезгин Шопа. Така следващия картоф да заповяда. Башка Кунтир жив, армо, йокмо. Фасиле, армо, йокмо. И спин, кумпира. Нехо и семейство. От семейство Нехо Айше. Така. Почваме с 100 евро. Още 120 евро, 300, 400 евро, 500 евро от семейство на Нехо и Айше. Нека бъдат живи и здрави! Чакайте малко. Колеги. Това е, това е, чакайте малко, това е специално баща и син, фестивират специално за Нехо. Целувките на каретите. Напиши, напиши. Thank you.
Сурай, 150 евро. Така, следващия. Беломорци ден. Сево. Силвия Сево. 100. 200. Извинявам се. 300. 400 евро от Беломорци. Сево, Силвие. Нека бъдат живи здрави. Садуса. Хайде, Сабри! Да!
evo Silvije semejstvo 400 evro. Nego da živi zdravi. Varmo pun Birđiler, da. Една снимка за спомен за картофите. О кумпирджи да е заври на една хака. Моем бар кумпирджи с карцо, мечо са. Я добро да вага. Шопе, той е там. Една снимка за спомен. Ама това е фамилия. За снимка за спомен направи. Я пожалски, че... Така има ли, няма ли? Екземпер. Има ли, няма ли други даряващи? Фамилия? Ако някой закъснял, аз съм тука да дойде при мене. Веднага ще му взема парите. Айде, сабри! Ой на маса! Ради се вите вече всички приятели, може да забравят на данцинга, дарението свърши. Айде продължаваме за всички. Продължаваме. Şarenin rakamı gelsin özellikle. Güzel bir oynaması. Aynen Sabri Usta. Nice touch with Batkubi. Thank you.
Всички играше дал сега оригинално! Специално за Гюнай
и за всички върдуци продължаваме. За Аското специално, Папинако, Поро, Бекчет. Давай, брат, и ти си. Адиари, за Аско! Шоу, шоу, шоу! Адиари, гизел да яри. Адиари, за да яри. Адиари, гизел да яри. Точки за малкия япач, нов модел, нов модел Хабар Зурна. Айде за малкия япач! И така пристигат 50 точки! Шоу! За малкия! Айде, хопач! Соло барабани! Бакам, бакам, бунна, лилекта! И ки си да лилекта, бунна? А, фирма Копатия за Вардуни, за Лилек специално! Абазурна! Шоу! Я жал легче. От Бъдито и от Илияс, за всички върдунци, от Боянчо, от Анджело, Куция Крак. За всички върдунци специално, нека бъдат живи и здрави. Айде, не лате насам, спокойно, бонус. Айде, го оркестъра. Айде! Бастери гайда! Шоу! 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 Колеги Динамо, от името на Илияс иска да поздравим специално всички свои приятели, които го уважават истински като приятел. Нека бъдат живи и здрави. Но, колеги, малко по-тихо, много се извинява Илияс. Те се отвърну, аз ги знам. Сабри! Гюзел Бишин, Чон Ларка, Душимуза, Азел Ликлес и за Елевро, Оркестър Агаси. Айде, Сабри! Айде, лапа! Айде,
Azık dinlenin. Потикичко, колеги, от бъдето специално, от името на Ильяс, за всички приятели, които ни обичат истински. Те са доказани, че са истински приятели. Те са отвърнутия момчета, не са отвърнал. Айде, Саври! Шоу! И за барито специално от Сезгин и за малкия Гюнеш. За Гюней, Гюней Джамбас, спокойно никой да не се зърди. Гюн Аян, бас бери бен. Гюн Аян, бас бери бен. От моя брат Сезгин. Обаче, колеги, малко по-тихичко. Така, колеги, малко по-тихичко. От Сезгин специално и от барито, оркестъра Сабрега. Направете един хубав кичек специално за всички върдуци от барито и от Сезгин и за върбица.
dede yanımızda dede. Kocaman bir adam var burada. Gay dayı, gay dayı. Ah, etüto, etüto. Stefano da Gaeta.